Искате ли хубава люцерна и вие? Всичко започва с правилната подготовка на почвата и изборът на качествени семена. Първа стъпка. Ако полето е силно заплевелено, първо почистете плевелите. При нужда даже може да се използва тотален хербицид преди обработка месец горе-долу. Втора стъпка. След като направите дълбока оран, е хубаво да разрохкате почвата, за да се създадат добри условия за корените. Стъпка номер 3. Изравнете и подгответе добре почвата. Люцерната има много дребно семе и се нуждае от финна, равна сеитбена повърхност. Четвърта стъпка. Ако почвата е бедна, е хубаво да се натори. Според почвеният анализ, разбира се, ако имате възможност, добре подготвената почва се отплаща с години наред, да знаете. Стъпка номер 5. Накрая сейте на правилна дълбочина. Много повърхностна сейтба. И при достатъчно подготвена влага ще стане перфектно. След това се валира, знаете. Запомнете, добрата люцерна започва с добре подготвена почва, а не с самата сейтба. И най-важното, изборът на семена. Трябва да са качествени. Семена Николов, очакваме ви!